Започваме с водещата международна тема. Русия повдигна обвинение на 4 души за кървавата атака в концертна зала в петък. Броят на жертвите достигна вече 140, а Ислямска държава пое отговорност за атентата, като публикува още видео от нападението. Да видим обобщението от новините и влизаме тук в анализ в студиото. 4 граждани на Таджикистан са обвинени за нападението в Москва. На разпространените от съда кадри по лицата им се виждат следи от насилие. Един от заподозрените беше вкаран в залата в инвалидна количка. ИДИ опубликува още кадри от стрелбата, на които се виждат нападателите сред множеството хора в концертната зала. Водещи световни медии потвърдиха, че кадрите са автентични и не са манипулирани. ИДИЛ нападна руското посолство в Кабул през есента и се опитва да изтласка Русия от Афганистан, тъй като Русия подкрепя талибаните, които се борят срещу ИДИЛ. Основната стратегия на ИДИЛ е да опита да изтласка Русия от Афганистан и от Централна Азия. Говорителят на Кремъл отказа да коментира участието на ИДИЛ в атентата. Отново задавате въпрос, свързан с разследването. Не мога да направя коментари по него. Нямам право да го правя. Песков заяви, че заради напрегнатата международна обстановка няма сътрудничество между държавите за борба с тероризма. Предложихме да засилим сътрудничеството с руските разузнавателни служби и нашите партньори в региона. Нашата надежда е виновниците да бъдат открити възможно най-бързо и да продължим да се борим ефективно срещу тези групи, чиято цел са няколко държави. Френският президент отново подчерта, че според информацията на френските служби, именно структура на ИДИЛ е планирала и извършила това нападение. Мисля, че е цинично и контрапродуктивно за самата Русия и за сигурността на нейните граждани да използва контекста на тази атака, за да се опита да я насочи срещу Украина. Ден след атентата в Москва, Франция увеличи нивото на опасност до най-високата трета степен. Само месеци преди Париж да бъде домакин на Олимпийските игри, в страната ще има засилени патрули от армията на обществени места, като гари, летища и религиозни обекти. И така, влизаме в анализ тук в студиото, заедно с Милен Киремечиев, бивш заместник министър на външните работи, а също така Иван Анчев, съпредседател на Атлантическия съвет на България. Здравейте, господа, и добре дошли. Добре. А в някакъв момент в нашия разговор ще присъединим и професор Михаил Станчев, който е в Украина и може да ни разкаже повече за това какво се случва през последните дни там. Но първо към вас, господа. Доста се изговори и вие самите правихте такива публични анализи до момента и през уикенда, след конкретния петък, миналия петък, когато се случи този ужасяващ атентат. Има ли яснота за вас каква е целта, защо Москва като цел и мишена? Защо? Аз мисля, че Москва има дълга история с Ислямска държава. Специално поделението Хорасан е едно от най-активните в последните години. Те разглеждат Москва като свой изконен враг, поради това, което Москва прави в Сирия. Също така, те са противници на талибаните в Афганистан. Вие знаете, че през последните години, противно на всякаква логика, Москва възроди отношените с режима на талибаните в Кабул. Те имаха дори посещения в Москва. Така че от тази гледна точка това е напълно разбираемо и Москва е легитимна цел за Ислямска държава. При все, че разбира се, трябва да заклемим всеки един терористичен акт, независимо къде се провежда той. Това безспорно е така. Господин Киремечиев, вие още в събота правихте така анализи и споделихте своите наблюдения за случилото се и в ефира на Нова. Тогава казахте, че всъщност изключително сериозно подценяване на ситуацията наблюдаваме в Русия. Разкажете ни малко повече за това, как си го обяснявате заради войната в Украина и разбира се, вземете повод от думите и на господин Анчев по отношение на Русия като мишена на ислямистите. Русия наистина е мишена на ислямистски терористи, не само на Ислямска държава, но и на другите ислямистски организации от много години. Не трябва да забравяме преди 22 години това, което се случи в театъра Норт Ост, ако си спомняте, абсолютно същия начин на терор с влизащи и стрелящи по невинни хора терористи. След това Беслан също не трябва да пропуснем, но ако прескочим всичко това, всъщност
руските служби са имали индикации още от началото на месеца за сериозно активиране на исламска държава Хорасан Крилото срещу Русия. Първо, има атентат срещу руското посолство в Кабул, за който отново поема отговорност исламска държава. Това нещо изобщо не е отразено. След това в Ингушетия на 3 март са арестувани, всъщност са убити 6 исламисти, които са отново на исламска държава. Това е на територията на Руска федерация. Тази Ингушетия е автономна република. Има убит също лидер на исламска държава и то отново в територията на Руска федерация. Защо всъщност те го пропускат? Има няколко причини. Първо, разбира се, те пренебрегват това, което им казват Съединените щати и западноевропейските страни по един основен начин. От началото на войната Русия едностранно започна да затваря всички комуникационни канали, що се касае антитероризма и общата борба с тероризма между Съединените щати и Русия. Имаше такъв много близък и пряк канал, когато двете държави участваха в операцията срещу ИДИЛ в Сирия. Тогава имаше обмен постоянно на информация къде се движат двете въоръжени, т.е. къде се движат двете армии, по какъв начин се извършват операциите, обмяна на такава информация. Тук нататък, след войната започна войната в Украина, Русия едностранно прекрати тази комуникация и намали, свали поне до минимум, очаквайки, че през тези канали... която идва сега към Русия, не е толкова обемна. Първо, много малка, и второ, те самите смятат, че през този канал за размяна на информация относно антитероризма може да влезе дезинформация, която да им промени техните образователни способности и да ги, така да се каже, разсее. Втората основна причина е, че руските служби бяха изключително ангажирани първо в самата Украина, защото завладените територии от руската армия се нуждаят от допълнително прочистване, от все пак елементи, които вътре има и на руското разузнаване, и на подривна дейност и така нататък. И втората, последната всъщност теза е, че руските служби бяха концентрирани много силно в предизборната изборната кампания в Русия, защото се очакваше след кончината на Навални да има протести, следяха се и на комисиите, видяхте колко жандармерия, полиция се изсипа в Москва. Цялата тази мощ, ако бе се насочила в посока възпиране на такъв терористичен акт или пък реакция по време на неговото извършване, ще даде много по-различен ефект. Добре, господин Анчев, продължете, ако има какво да добавите, разбира се, и само да си задам следващия въпрос, тъй като и времето ни е ограничено. Как ще бъде употребено, съжалявам за израза, надявам се наистина в някакъв момент това да спре, но да, към момента властите в Русия сякаш не приемат поетата отговорност от ислямска държава и се фокусират като информация и изявления към Украина отново. Това е именно изкривяването, което искат да представят и им се ще да бъде по този начин на всички в Кремъл. Това, което господин Кирмечиев каза, безспорно е така. Но има нещо друго. Ти поемаш тази информация, която искаш да чуеш. А в случая явно руската страна няма желание да чуе това, което се споделя от чужди, забележете, не казвам партньорски, казвам чужди служби, защото има едно правило в контртероризма, аз съм работил в тази сфера 20 години близо, когато получиш сигнал от когото и да било за терористична подготовка на даден атентат или за каквото било терористична активност, ти трябва да го провериш. Ти не можеш да го неглижираш, така както Владимир Путин каза, тези искат да сеят разкол и да... Тоест в случая е неглижирана тази информация, мен, която е стигнала. Този атентат, каквото и да говорим, както и да го разглеждаме, има един основен така базов елемент, че той вся голям смут в руското общество и показа до голяма степен несигурността в руските служби в цялост. Аз считам, че при подобен атентат трябва да бъде разглеждан в многоаспектен вариант. И от тази гледна точка, това, което се прокарва сега като желание да бъде представена Украина, е изцяло за вътрешна руска употреба, тъй като ислямска държава е поела отговорността. Това не се прави самоцелно, ако не си съпричастен към този терористичен акт.
Така че се опитва под някаква форма Кремъл да оправдае своя неуспех, да прикрие това неглижиране от страна на президента Путин. Той затова забави с 20 часа своето изявление, за да може в един момент да насочи руското общество, което е изцяло зомбирано от медиите, от руските медии, да го насочи в правилната посока. Стигна се до там, още едно изречение. Само, че вчера говорителят на Министерството на външните работи на Русия, Захарова, сподели, че Хамас са били провокирани от щатите и така нататък. И темат да припомни, че ръководителите на Хамас бяха три пъти през последните 6 месеца в Москва. Виждате за каква алогичност генерално става въпрос. Контраофанзива да очакваме ли сега в Украина, господин Керемечев, като прогноза за това как властите в Русия, как Кремъл ще употреби атентата, в който наистина загинаха невинни хора? Първо, и деца също, ако не се лъже като брой. Да. Първо, според мен, много по-лесно ще тъгне мобилизацията на нови войскови подразделения, защото тя започна да буксува и всъщност беше даже замразена по време на предизборната кампания за президентските избори в Русия, поради много сериозно социално напрежение, което тя повдига за това, че млади момчета руснаци се биват набирани в армията и отиват на фронта. Сега в момента, използвайки все пак и тази трагедия, много по-лесно, по-бързо Русия ще мобилизира доста голям брой още военнослужащи. Дали ще ги прати изцяло и само в Украина? Много вероятно. Защото даже и да излезе и да се потвърди тази връзка в Таджикистан или в някои от републиките на територията на Руската федерация, на Русия не трябва в момента откриване на втори фронт или изпращане на допълнителни войски, където е другаде, освен на украинския. Те имат в момента частични победи, имат завладяване на определени територии. В момента този моментум, тази офанзива, която има руската армия, не трябва да престане според техните планове. Така че, според мен, по-скоро, както се вижда, тезата ние се борим с нацизма, виждаме, че това изказването на президента Путин беше изцяло в риториката за последните 2 години. Да, те са мюсюлмански имена, но в крайна сметка извършват това, което завършваха нацистите в окупираните съветски територии. Тоест, въртиш случиш отново сочиш към Украина. Така че, да, според мен едва ли ще дигне чак толкова много в офанзивата, просто ще има много нови свежи попълнения в руската армия в основа на набирането на нови военнослужащи и натиска за пробиване колкото може по-навътре, преди изобщо започва някакви преговори, ще бъде основната цел на Русия. Господин Анчев, към вас да погледнем към актуалната ситуация в Украина. През последните месеци, поне такава информацията, разбира се, която стига до нас, Москва определено постига някакъв напредък. А Киев се намира в много сложна ситуация от гледна точка на недостига на боеприпаси. Какво може да се случи? Доколко Запада е надеждан вече да снабдява и да финансира Украина в тази война? Имаме едни избори в Съединените американски щати, сериозни предпоставки от страни извън Украина, които я подлагат под още по-голям риск. Дали ще се умее да продължава да отбранява своята територия? Западът, като в това понятие включваме Съединените щати, разбира се, за пореден път показва едни забавени реакции. За пореден път показва късогледство. Уви, липсва това лидерство, което ние знаем, че е възможно, имайки предвид и премьер-министъра Тачър, канцлера Кол, президента Рейган, все хора, които изнесоха на плещите си с едно много силно визионерство студената война и в крайна сметка успях и постигнаха успех да победат империята на злото, както нарича президента Рейган съветска Русия по това време. В настоящия случай няма тези лидери, които да видят, да провидят тази опасност и да разберат, че действително в Украина в момента се води една война за сигурността на цяла Европа и на целия Запад. Тук включваме и България, разбира се, ние принадлежим към западно-християнската цивилизация, безусловно. Виждаме едни
колебания в канцлера Шолц да изпрати оръжия, които са крайно необходими за Украина, да решат войната в тактически, а защо не и в стратегически аспект. Виждаме нежеланието на Американския конгрес да гарантира една помощ, която е жизненно необходима за снабдяване на Украина с оръжията, които трябва да се отбранява, не да напада, да се отбранява, като ги поставя в аспекта на вътрешнополитическите си ежби в момента, които са в Съединените щати. Стига се до там, че се появяват информации, че американската администрация силно насърчава, не знам точно коя дума трябва да кажа, Украина да прекрати тези атаки, които прави срещу енергийните центрове на Русия. Петролни рафинерии и така нататък. Да. Защото видиш ли, това дигало цената на петрола, на бензина в световен мащаб, пък това нямало да бъде полезно за президентската кампания на президента Байден. Аз съм убеден привърженик на атлантизма, но в същото време искам да видя една много по-стойностна реакция от страна на западните лидери, а не да се държат като хора, които се страхуват от сянката си, нещо, което не бива да бъде допускано, защото от това ще страдаме всички ние, всички хора, които имаме тези цивилизационни ценности и които ги споделяме. Господин Керамичев. Съединените щати, за пореден път казвам, че предадоха Украина и го предадаха в, може би, най-важният в момент за нейното оцеляване като един държава. Предадаха я изцяло по вътрешно-политически причини, но и по външно-политически такива. В един момент държавната администрация и то най-вече Конгреса и Сената започнаха да говорят, че Украина вече не е американски проблем. Ние сме зад океана. Европейците се оправят с този въпрос, който им гори на тях чергата. Това вече не е наш проблем. Ние се концентрираме Израел и какво става в Газа. Китай, разбира се, отново основен опонент. Тоест в един момент американците казаха, Украина повече не ни интересува, оправяйте се вие, европейците. Тук въпросът е, че това се отвори се една дупка от 62 милиарда долара, които бяха обещани от Съединените щати на Украина, и те не са само военна помощ. Много важно да се уточни, че тук става въпрос и за финансова помощ за оцеляване на Украина като държава. Защото държавни служители няма могат да получават заплати, не могат да отидат на работа да работят. Тоест цялата държава би спряла да работи, ако тази помощ не се даде. И в един момент тази дупка е хвърлена на нас, европейците, и ние трябва по някакъв начин да я запълним, не знаеки как, защото нито имаме възможности за произвеждане и доставяне на оръжие на Украина, защото нямаме такъв чак такъв голям ресурс, какъвто имат американците, нито пък финансово в момента има единомислие да се продължава с тази политика. Тъй като виждате, първо Унгария, след това Словакия с господин Фицо спечели изборите с слоганието един патрон за Украина. Виждаме настроенията, които вече влизат и в Италия. Тоест, цялата тази нагласа на Европа за нейното колебливо отношение и умора за подкрепата към Украина с цялостното отдръпване от Съединените щати от помощта за Украина поставя Украина в много тежка ситуация. Затова виждаме и тези пробиви на руската армия, да, което ще продължат тази пролет. На финала на нашия разговор присъединяваме и професор Михаил Станчев, който е в Украина. Професоре, здравейте! Надявам се да ме чувате добре, а вие сте по телефон. Здравейте! Чувам ви добре, макар съм в движение, но мога да говоря. Кажете ми, какво се случва към този час в Украина? Усеща ли се нещо като контраофанзива от страна на Русия или все още не? Какви са прогнозите, какво казват властите и къде точно се намирате вие? Ами вижте какво, за разлика от предишното ми идване през лятото, когато беше относително тихо, сега буквално другия ден, като пристигнал в Харков, се започнаха масова бомбардировка на града. Още в първия ден удареха няколко обекта, и то близо до жилище, където живее. На другия ден през нощта ударих ТЕЦ, която снабдява с ток, и ние два дена бяхме без ток, без парно, без вода.
без топла вода. Слава Богу, вчера включиха тока. Живота леко по лекичка се връща. По този начин явно Путин си празнува неговата победа, така наречената в кавички, на изборите. Ние очакваме засилване на атаките. И днес тази нощ пак атакуваха и бомбардираха. През нощта беше нещо към 1-2 часа през нощта. Аз даже се събудих и, честно казано, така и не съм спал след това. Така че ситуацията е много сложна. Какво казват властите по отношение на боеприпасите? Говорихме си тук с моите гости до момента за това, че Украина наистина се намира в много сериозна ситуация с недостиг на боеприпаси. Проблема е с боеприпасите е много сложен, защото ние, честно казваме, много сме разочаровани от позицията на американците и частично на Европа, която хем обещават, но за съжаление не го правят. Се надяваме на собствените си сили. Знам, че в различни градове започнаха за производство на дронове и на различни... Даже не мога да го казвам открито в ефира, но моите познати, които се занимават производите различни елементи, част от производството изкараха извън Украина, защото те се бомбардират от Русия и по този начин се опитаме да стоим. Аз ето обикалям тук сега в момента областта и се очудвам, че например пътища, които бяха много разбити, нали, от бомбардировките, от снарядите, сега ги асфалтират и по някакъв начин се стараем да възстановяваме това, което е разрушено. Тоест едновременно се води война, едновременно с това се опитвате да възстановявате държавата си. Аз се очудвам на властите и въобще на хората, че те така не се предават. Разбирате, аз дори съм по-песимистичен, може, защото вече съм отвикнал, докато тук те казват, нищо, ще издържим. Все пак няма да се подадем. Професоре, благодаря ви много за това, че се включихте в ефира, не макар и по телефона. Очаквам ви да се завърнете тук в България, живи и здрави, и да ни гостувате, за да ни разкажете повече. Да се надявам. Стискам ви палци, пазете се. Да. Господа, финални думи от вас. 24-та година може ли да бъде годината, в която дори в самия и край, няма значение, да се седне на някаква маса на преговори? Или не допускате през този развой на света? Възможно е. Всичко зависи от полетната офанзива на руската армия и второ, наистина помощта, която Украина се нуждае панически. Защото Харков, точно където се обади професора, е една от целите на руската армия и то много сериозна цел, тъй като това е един от втория по големина град в Украина. Ако те успеят да пробият Харков, това ще е голяма победа за руската армия. Така че там ще се води наистина битка на живот и смърт. Така, ако, разбира се, руската армия успее да достигне до границите на самопровозилите републики Донецк, Луганск, тя би вече била спряла своето настъпление и вече би била готова да преговаря. Така че всичко зависи от тази пролетно-лятна офанзива и на руската армия, и на помощта към Украина, но при всички положения Украина ще бъде в по-неизгодна позиция да преговаря, ако не получи тази помощ веднага. Господин Анчев, финални думи от вас. Колкото и да прозвучи, може би, антихуманно, аз бих казал, че сядането на масата за преговори при слаби позиции на Украина е лошо и контрпродуктивно за цяла Европа и за целия демократичен свят. Така че лично аз бих искал по-скоро да не виждам преговори или поне да има преговори тогава, когато Украина би била от силната страна, както беше, да речем, преди 10 месеца по време на онази толкова прекрасни и успешни офанзива през септември 22 година. Така че от тази гледна точка преговори на всяка цена аз лично не бих искал да видя, защото това ще бъде допълнителен стимул и полза в подкрепа на Путин. Благодаря ви, господа, за този анализ, за това, че отделихте от времето си. Уважаеми зрители, продължаваме с една бърза реклама и вече се впускаме тук в нашата страна в вътрешно-политическите разправи, драми, саги, политически сериали. Можем да измислим какви ли не сравнения, метафори, аналогии. Така че останете с нас, тепърва ще се захванем с тази тема.